Снощи в 5 играхме 3 игри с Пресли, господин Етелтрит, на CS, разбирате ли? В голямата 2025 Пресли CS, така. Та мидгейм, реших да му отворя Steam-а. Чай, искам да видя пас никнеймове. Батлет се е каза, ставай. Само го отворя от друг браузър. Искам да погледнете колко му струва инвентара. Той е лудо просто. Братото не е пипал играта от 10 години и има инвентар за $2040. 2040 fucking долара, това са like 3400 лева, брат. Да, половината са obviously в кейсове, но пак има някакви insane скинове, в смисъл. P90. Братлето да не би го е гамбал на това, лад. С някакви TSM фойлове има. От клъчна пока май. Йоп. Може така да го взема от маркетера, да. Я. Това е P90-то, брат. Добър е скина, наистина. Имаме Wasteland Rebel отново с NIP фойл и клъчна пока фойл. Guardian с Fnatic стикери отново 2015, брат, всичките. Твърде много цветове, за това ли? Не знам. Ето скин за първи път, примерно го виждам. И сега гледайте какво става, братле. Има супер много пейджове от... Има 76 общо Operation Breakout кейсове, които 2015 са стрували... Holy fucking shit, братле. Майко мила. Гледай какво става. Супер много пейджове. Тук има още някакви скинове, предполагам са анбокснати. Има Phoenix, Weapon Case, Spectrum, братле, Chroma двойки, Revolver кейсове, рандома, Happy Sticker, брат. Майко мила, фалчен кейсове даже. Ти 2015 не си се бил спалнал още, буквално, да. И това 2000, брат, то моя инвентар струва толкова много, сигурно, я. Мой инвентар е по-малко, брат. В смисъл, той ми могва инвентара, разбирате ли, само с някакви кейсове. Това е insane просто. GG.